Медицински център Дерма Епо. Специализант и докторант в клиника по кожни и венерически болести на УМБАЛ Александровска с докторантура на тема полово предавани инфекции при жени в полово активна възраст. Ежегодно посещавам конгреси и конференции в страната и в чужбина с насоченост пластична и естетична дерматология и хирургия, като това е нещото, което ми допада и упражнявам след работно време в частната клиника. В нашия център разполагаме с най-модерния и съвременен лазер, Алма лазер, израелски, който позволява безопасно и абсолютно безболезнено премахване на нежеланото окосняване на нашето тяло. Този, известен вече в нашето общество неоперативен лифтинг, премахване на татуировки, заличаване на петна и белези от акне.